Твой ден се завръща след рекламите. Сега с една доста притеснителна новина. Силен трус с магнитуд 5,5 по Рихтер разлюля турската провинция Адана във вторник сутринта. Епицентърът е бил на дълбочина от 12 км, последвали се няколко леки вторични труса. Земетресението е усетено и в Газиентеп. Местните власти съобщиха, че има леки материални щети в няколко села, но няма данни за пострадали хора. Въпреки това, земетресението предизвика паника сред местните жители, които съобщиха, че трусовете са продължили повече от 10 секунди. Адана беше един от силно засегнатите региони в опустошителния трус през февруари. Тогава земетресение с магнитуд от 7,8 по Рихтер взе над 50 000 жертви само в Турция и още 10 000 в Сирия. Сега продължаваме с разговор в студиото с професор Николай Милошев. Здравейте! Здравейте! По темата, бързам да ви попитам първия въпрос. Може ли да се повтори февруари от тази година в Турция? Или поне данните показват искрено нещо такова? Искрено се надявам, че не. Във всички случаи това е съвсем нормалната сеизмична обстановка в района на огнището от февруари месец. Мои колеги правиха така научни така оценки горе-долу колко време би било възможно да има, това са след трусове или афтершокове от основното земетресение през февруари месец. Очаква се, че теоретически е възможно дори до 5 години. В целия този период, айде да приемем за верна някъде цифрата около 2 години, за целия този период е напълно възможно да има отделни по-силни, каквото е вчерашното земетресение. На какво се дължи това? Все по-активно ли става земята или това са такива нормални цикли във времето? Не, това е наместване просто след това силно разрушително земетресение, след този магнитуд 7,8, е съвсем нормално да има огромно количество по-слаби трусове. Толкова разтеглено във времето звучи точно доста така, притеснително. За съжаление е така. Добре, да вземем другия факт. От февруари месец до момента има над 3000 земетресения там, в района, с магнитуд от 3 нагоре. Което значи, че със сигурност са усетени. Може в много малък район, точно където е бил епицентъра. Реално погледнато, това означава горе-долу на всеки час по едно земетресение. Има ли разлики в това земетресение сега и това от февруари, като изключиме магнитута и силата на разрушението? Не, това е в същата зона. Просто това са нормалните затихващи земетресения. Може ли да обясним, не знам, номинално някак разликата между 5 и 5 и 7 и 8? Чисто възприемчиво мозъка ни вижда тук две стойности разлика, но колко е голяма наистина разликата между 5 и 5 и 7 и 8? Огромна е разликата. Имайте предвид, че тази скала е логаритмична, така че значи, това е някъде над 100 пъти. Разликата между 5 и 5 и 7 и 7 и 8. Така че сега 5 и 5 българите могат да си го представят, особено така живеещите в района на София и Перник, защото толкова беше силно земетресението 2012 година и така доста хора са го преживяли. Никак не е приятно, но за съжаление това е така бъдещето в следващия период от половина една година, което очаква нашите съседи в Турция. Това е ужасно от чисто психологическа гледна точка. Колкото знам, има вертикални, хоризонтални трусове. Кой от двата е по-опасен? Всяко земетресение има и вертикална и хоризонтална компонента. Просто вертикалната е тази, която се усеща по-близо до епицентър и затихва по-бързо. За България има ли някаква опасност от тези вторични, третични трусове в момента? Не. За България няма, но така или иначе това, което преживяват хората в тази зона, защото тя е една огромна зона под целия този южно-анадолски разлом, аз не знам дали бих могъл да го преживея. Това е всеки ден по няколко пъти усещате разтреперване на земята под краката си. Включително и такива, като вчерашното. След него имаше едно по-слабо. От тогава насам до сега са вече много слаби. Има микроземетресения, които надали хората усещат. Те са с магнитуд между 1,5 и 2,5, но огромна е тази сеизмична активност, породена от това силно земетресение, което беше в Евгари. Какво се случва сега? Чисто, може ли да го обясним, чисто опит за визуално обяснение през думи? Как се размества земята след
това нещо, което се случи през февруари? Ами това е голямо разместване и след това следва един дълъг период на, ако трябва да го кажем с прости думи, на наместване на земните пластове. Земята се грижи за себе си. Ами, нормално. Нормално е това. И разбира се, това, което ние в България трябва да извлечем като поука от всичко това, което се случи според мен, е че ние също не сме предпазени не от толкова силно земетресение, колкото се случи през февруари месец, но така или иначе земетресение по българските земи е имало и все някога ще има. И това, което трябва да правим, да, при нас не е както в Япония, всяка седмица да има земетресение, да имаме някаква готовност чисто психологическа за това. Хубаво, но че споменахте Япония, за да си поговорим за тази тема, но малко по-различна гледна точка. Казват експертите, че през февруари земетресението отне толкова много хиляди животи заради компрометирания начин на строителство на сградите там. В Япония няма такива ситуации, сам както всяка седмица има силни земетресения, въпреки не това стигна чак до такива разрушения, чак толкова хиляди жертви, над 50 хиляди човешки животи са това. До каква степен има значение силата на труса и начина, по който се строят сградите? Тоест при 5,5 положението е едно, но ако имаме трус, да речем, от 8-9 по Рихтер, тогава има ли значение как се строи сградата? Вижте, при 9 по Рихтер мисля, че вече няма значение, но така или иначе това е точно така темата, която и аз исках малко да развия. Основното нещо, което трябва да правим, е да се опитваме да строим сеизмично устойчиво. Нормативната уредба в страната ни е добра, тя е абсолютно актуална. Въпросът е тя да се спазва. А как е било в Турция през февруари? Имате ли представа? Следва съм далеч от мисълта, че сте чел нормативната уредба на турската трудно държава. Трудно ми е да ви кажа, но чували сме толкова неща, включително и вие, за това, че на места е строено с морски пясък, за това, че така, гонейки печалба, нещата са излизали извън нормалните критерии за строителство. Напълно възможно е. Факт е, че имаше огромен брой разрушения. Факт е, че действително имаше загубени хиляди животи. Нещо, което действително в Япония не се е случвало. Разликата е тази, пак искам да я повторя, че в Япония, за съжаление, от много години ежеседмично се случват по-леки земетресения, но се случват. Докато в този край на света, където сме ние, за съжаление, след един дълъг период се случва нещо силно, което довежда и до такива жертви. Да се надяваме, че няма да има проблеми. Благодаря ви много. Професор Николай Милошев ни беше на гости. Земетресение от вчера в Турция, което обаче за сега не предвижда по-силни вторични трусове. Няма жертви, няма пострадали. Не би трябвало да се притесняваме и за България.